беше ден, и беше нощ, и беше светлина, и беше тъмнина, и настана ден първи. Добре вечер, скъпи приятели, добре дошли на концертите Клишове 99 срещу наркотиците! Радвам се, че ви виждам тук, защото сте съпричастни с борбата с човешката глупост, защото е глупо да изпадете в зависимост от каквото и да било. Радвам се и сте добре дошли на концертите, осъществени благодарение на благородното спомосъществувателство на Спетема кафе и България ракия трик! Искам да ви чуя гласовете! Започваме! Чух вашите гласове! Искам да ви представя гласът на Георги Милчев Годжи! Евгений Димитров и Кукубет! Любомир Неков! Иван Бърнев! Руслан Майнов! Нина Николина! Сепа Рябков! Гласът и танца на балет Диво! Гласът на Слави Трифонов! Ето това сме ние! Ние сме лошите в страшния филм. Дай Боже, ласи за двата. Мъжки момчета сме знаем за мин. Лоши ще бъдем до край. Чени, трени, трени, прият от вас. Колко са бели душите ви. Изпратете ни без плач, момичета, без сълзи. Забравете наше, наше имена. Копелета, как ни бяхме всичките, до един. Пала, така ни обичате. Имена! Копелета, как ни бяхме!